И здравейте, приятели, в първия ми епизод на agar.io. Кой пръдна, бе? Това не заслужаваше! Защо не... Падна маркер. Пропускам всичко. Не, лагна ми! Ще имам точно още 2 игри. И свършвам се епизода, че трябва да напусна вчерашния епизод, който го стримвах. 20 минути стрим на любимия ми клип. Така, мисля съмка. Не хак! Не искам да съм хак. Луди, как лаги? Не мога да си обърна. Не мога да взема точка. Уяк се е разпръсна. Я да смахам от този лак. Уяк. Ще бъда изяден. Взел ти моите кучи. Ще ли са? Луди, преди What the fuck? Какво? На 60%. Знаеш, президента на Бразилия... Снимаш ли, бе? Да, На агар. да. Може да играеш ти последната ми игра, искаш ли? Окей. Сега турнир ли играеш? Не, игра, нормална игра. Ей, не мога да го изям тази... Не мога да изям луната. Какъв ми е готин скина, а? Какво ще кажеш? Ей, защо се разпръснах? Това на пол... Ай! Вах! Holy shit! Не, точно от мен, още малко. Fuck. Фък! Червена точка! Оле, мама! Ох, мама! Сега се разпръснеш. Няма. Яла тука, бе. Тя се разпръсква, бе. О! Кой ще кажеш? Можеш ли да си седеш? След малко. Дори да ми вземат малката част, голямата е по-важна. Не! Ого. Изяждай ма, давай ти си. Аз ли съм? Здравейте, приятели, сега съм аз наред. Познайте кой е това. Ни казвай. Кой си ти? Аз да кажа кой съм. Кажи кой си ти. Не е ли известно? Хипи геймър. Хипи! Опа. What the fuck? И още продължаваме да играем. Се едно снимаме клипчета на английски. Hi guys. How are you? Чието майка. Айде свърши епизода. Holy shit. 3 минути. Баха моя.